Здравейте, казвам се Иван от България, живея в Англия. Видяхме във Facebook за Линден Клиник, писахме им, обясниха ни процедурите и решихме да дойдем. Трудно е за родител с такова дете, трудно е да го виждаш, че е различно, че не може да говори. Трябва да направим всичко възможно, за да е добре. Всеки, който има проблем с такова дете, бъдете търпеливи, направете всичко възможно, за да се оправи. Търсим по-добро бъдеще за теб. Здравейте! Линден Клиник видях във Facebook страницата. Видях, че много деца получават добро лечение тук, подобряват се и реших да дойда и аз с моето детенце. Надяваме се всичко да мине добре, Бог да помогне. Наистина са много добри тук, обръщат много внимание. Специалисти са, абсолютно до най-малкото нещо ти обясняват хората, добре се държат, идва колата, взима от хотела. Наистина препоръчвам тази клиника на всеки един да дойде и да получи по-добро бъдеще за децата си. Благодаря ви. Моето детенце е на 3 годинки и половина, казва се Златка. Не можем да говориме и затова решихме да дойдем тук, да направим това лечение и да видим какви ще са резултатите. Децата с аутизъма, наистина им при родителите трябва да има голямо търпение. Много търпение трябва да имаш към такива деца. Не е лесно да имаш дете аутизъм, тежко е за родителите. Внимание трябва много, колкото може да се говори на едно дете, да се обръща внимание на едно дете и да се предприемат всякакви мерки за лечението на такова дете. Бай!